Айде, какво пристига! О, колко се вълнувам, ето я, най-новата е с класа. Леле! Тота блото е 3D. Сега батко му ще плаща колата. Той щеше да си взима апартамент, ама... Реши кола да вземе. При нас няма лизинг, при нас кеш. Скъде полицията? Чакай, че полицаите верно, ето ги. Здравейте, YouTube приятелчета. Много хора писаха, че искат да направя клип един ден с мене. Ще се опитаме да го направим, макар че вече е 9 часа сутринта. Само да ви кажа какво съм свършил. 6 часа съм станал, изпил съм си кафенцето, ударил съм камбанките на някой друг YouTube канал, разходил съм кучета, направил съм кратка тренировка и вече съм в офиса. Чакам всеки момент да посрещам клиенти. Брайан съм го пратил на летището. Днеска, дай Боже, трябва да издадем някакво автомобила. Надявам се да ви е харесало и последното видео и пишете отдолу какви видеа искате да гледате. Аз сега се приготвям за клиента и свършвам малко документално работа, което е много търсене, много кофти с тези документи, много съм слаб, но се мъчим, правим стъпки напред, така че гледайте. Между другото се е студено и аз съм се облякал работно, винаги така хора, не мога да се, сме на контини. Тази кола ще издадем днеска, Audi A8-ца, между другото това всеки знае, че ми е любимата кола. Малко сме в така полеви условия, защото строим автокъща в момента, доста голям шоурум и всички коли са ни на бази, но сега ще виж кола я дам и с 3 комплекта гуми и джанти. Я да виж железен бицеп, за коя става въпрос. Видяхте ли го железния бицеп, между другото, на видеото с Александра, а? Направиха ма, засмяха ма нищо и моето време ще дойде. Аз се чувствам най-добре в A8-ца, само ще я запаля да видите за коя става въпрос. Има си телевизия, тъчпада. Между другото, Audi станаха доста иновативни, защото S-класата като интериорни решения винаги са били по-добри, една крачка по-напред. Но и този път мога да кажа смело, че и Audi са постарали. Всичко е дигитално. Абе, модерна работа, което аз да ти кажа, но и харесвам, и не харесвам. И другото, моята любима екстра е нощното виждане. Винаги се стремим нашите автомобили да са супер-супер екстрове. А и гадженцата, между другото, и те си ги харесва, да ти кажа. Качваш се в колата, Audi-то някакси по-екстремните мадами винаги са харесвали Audi, съм го забелязал. И като напиш гъста и те така кефят са, бе, тая седалка винаги е хубаво да има подгрев, защото да изсушава някои неща, но той са глупост, сега ще кажа такъв простак, но това е реалността наистина. И жените харесват Audi и знаят, че някакси не знам защо е наложено, по-лошите момчета винаги карат Audi. Мисля, истинските лоши момчета. По-не лошите, които са малко паркетни лъвчета, скачат на BMW, а играчите са си на Mercedes. Нали, горе-долу в България категорията е така. Така го мисля аз, ще има много хора, които ще кажат сигурно, че не е вярно, но според мен аз като търговец на автомобили мисля, че наистина нещата седят по този начин. Ето ги момчетата. Гледай какви усмивки, бе. Как да се радваш? Брайан ги взе момчета, сега ще гледат колата. Аз нося на железния бицеп чантата, защото той снима. А ти си оператор, така ли? Да, аз съм видеооператор. Сватби снимам. Шотландия, Германия, България, всякъде. Моята сватба ще дойде да снимаш. Без проблем. На тебе и подарък ще изложи. О, супер, само да намерим булка, търсим булка. Та гледай си го и чета. Та такова ми да виж. Машината е опасна. Три дена не може да търпи човека от 3 дена. Не се търпи. Не може да спи, на работа не иска. Батко, Ауди, Ауди, кам, отиваме вече, взимаме. Ай. Зима га. Агата зима. А, така. Гелди. Гелди. Батко, то зима. Батко. Благодаря много. Кола на мечти. Благодаря на баща ми, на батко ми и на теб. Най-важно на теб. Най-добрата автокъща. По принцип сам BMW фен. Но купувам Audi-то. Харесвам много. А, какво ще кажеш? Ама и ти бяга, бе. Ти не знаеш, че мен ми любимата марка Audi. Любимия модел е A8. Само да кажа, подгреви, обдухване, масажи, хедъп, Distronic Plus, нощно виждане, колата наистина си е наблъскана и най-важното за мен, една кола няма ли музика, все едно е усъкътена. Бен Колсен. Всеки знае, че за Audi Бен Колсен е... Не, колата си е супер, той сега ще се покара момчето с заден завъш мост, между другото, което само да кажа, че това е като екстра по принцип на тия автомобили и твоята се води фейслифта, защото е с HD фарови стопови, можеш да си настроиваш да ти светят отзади така, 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 всяка дума да го направиш. Абе, кеф, нека са кефи човека, дете да си усети. Една хубава мечта, благодаря за неговия екип за ден и нощ, за Кристиян най-повече. Всички бяха супер идеално. Благодаря ви. Не, че е нещо, ама наистина се стараем да караме най-добрите коли в Европа на най-низките цени в Европа. Гордея с това. По принцип, нали знаеш, на тая цена старата върви. Стига, бе! Айде! Айде! Айде, какво пристига! На батю, на батю, какво пристига! О, колко се вълнувам, ето я, най-новата е с класа. Преди обява, естествено, вече сме я продали. И едно урус, че разтоварихме, ама там нямаш как да го снимем. Гледайте, гледайте, направо е нещо страшно. Благодаря ти, Господи, че ми даваш възможност наистина да продаваме такива коли. Ева, сам да виж за какво става въпрос. Майко, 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 майко. Е, за това съм мечтал
и това работя. Направо наистина, ако видиш ръцете, наистина треперя. Това е най-луксозното нещо. S-класа, последната S-класа. Благодаря пак на Господ, че ми дава възможност да работя, да се развивам, да го правя. Така че, приятели, много вярвайте в мечтите, искайте, работете. Не се надявайте на късмета толкова, колкото трябва да се надявате на вас. И запомнете едно нещо, че сте по-силни, отколкото мислите, че сте по-умни, отколкото мислите и че винаги трябва да работите здраво, за да постигнете. Леле! Абе, тота блото е 3D! Аааа! Е как така, бе, човек? Някой ще каже, тоз пък какво толкова да се прави са такова, но приятели, когато се тръгнал от нищото, когато се тръгнал от бедно семейство, просто с празния джоб, другия джоб е пълен с мечти, наистина чувство е уникално, че мога да се докосим до такива неща. И виж тук, таблетчето, което е за задната седалка, Samsung. Абе, знаеш какво? Аз преди малко казах за аудито, че големите такова, обаче казах, че истинските играчи карат Мерцедес. Бе, да ти кажа, май Мерцедес и всички останали, май не знам. Вече и аз какво да мисля, защото това наистина надминава всяко едно нещо, което съм си мислил и има защо Мерцедес тия са номер едно. Тъй, чита се S-класа, някакът кае S-класа, дарташка кола. Бе, така като я гледам, тая S-класа още не е дарташка. Направо уникална. Сега видеото си е видео, обаче 14 февруари наближава. Може да знаете вашите приятелки или вашия приятел. Моя приятел е парфюм България, българска марка, качествени, които ни използват спирт. Също така този парфюм е вдъхновен от един от любимите ми Азаро Хром. Нямам думи наистина. Обаче са ми обещали, че следващия път ще ми донесат на Версачи да тествам, защото знаят, че аз отгоре отдолу ходя в Версачи, когато мога, нали, когато мога да си го позволя. Но парфюмите са брутални, наистина, така че трябва да го имате. Всеки уважаваш мъж или жена, трябва да ги притежава, а и е българска марка, която я прави още по-готина. А тук показваме и другата серия, Sense, на същата марка, това е за кола, убива всякакъв вид миризми. Знаете, някой пуши, аз не пуша в колите, не харесвам това, но някои се пушат, но това си отива като уиски в астъцве или като голямо дупе си отива с големи, така и хубавата кола трябва да си има хубав парфюм. Все пак уважение към колата. Оставяме под видеото линк за сайта, наистина цените са без конкуренция и качеството е без конкуренция. Ей, ани, ай, мътумче, ай, куку, мътумче, куку, стана. Сега, малка промяна в плана. Въпреки че имаме работа, ангажимента си ангажимент, жената, която ми помага да разхождам кучета, защото съм приютил едно, беше завързано за линиите, искаха да го бесят. Аз съм неговия покровител, спаси го. И вместо да имам гараж, имам още един апартамент, така че сега трябва да го разходим. А това също е наше. Ай, айде, ани! То трябва да се казват тия неща, някой вика, че то ги казваш. Може би около 15-20 хиляди съм дарил за последните няколко години за приюти за животни. Някой ще каже, че не помагаш на хората, когато наистина имат нужда на хората, помагам, но това ми е сърцето, това ми е душата. Сега ще ви запозна и с кафевия, който наистина са го използвали за битки кучето, подритваха го, пак казвам, намерих го на линиите и вече от трета година си го гледам в гаража, има си елечи, обличам си го и имам една жена, която ми помага, защото някакъв път наистина не смогвам, но жената днеска се кара трамвая, тя кара трамвай и няма как, трябва аз да го разходя, така че прекъсвам всяка вид работа, за да свърша ангажимента към животното. А тук, сега може да чуете някакви звуци, а там ето го от прозореца показва моя. Виждаш ли го? Сега ще му видите на кафевия апартамента. Кафявко, мамо, ти трябва да те водим на разходка днеска. Ето го, ето го, мамо. Ела, ела, милички ми. Виж какви душички са, те нямат вина, приятели, че са останали на улицата, че хората са безотговорни. Първо на някой му пречи кучето, качва го в колата и го изхвърля някъде и създава на други хора проблеми. Ако зависиш от мене, наистина щях да осиновя всички кучета на света и най-голямата ми мечта е да имам приют за животни. Каквото съм си пожелал на Господ, всичко ми се е сбъднало, така че се надявам един ден да имам и приют за животни, а сега трябва да го разходим. А да му виж апартамента. Има си картина, това му е аксесуара, това му го славам само когато излизам вече при специални такива. Ето виж какво пише кафе. Ако случайно го изгубя, тук ми е номера. Между другото, спомен от сватбата ми. Чакай сега. Айди, кафявко! Гледай сега, какво става. Айди, мам. Айде да ходим на разходка. Обезпаразитявам всяко едно куче. Водя ги на ветеринари, на абсолютно всичко. Гледайте какъв ангажимент. Хората чакат продажби, коли, но все пак, като съм се фанал на хорото, ще го играя до край. Направихме вече разходката, жаден, пи вода, нахранен. И сега с малко трябва да се върнем, да си действаме работата. Трябва да товарим кола на път на помощ, тъпоти, а ние в момента се занимаваме с кучата, но пак казвам, това е много голям ангажимент и си ги обожавам и те наистина са ми нещо, което ме правят супер много щастлив. И се радвам, че са мои кученца. Да, мамо, много ви обичам. Кафевия и аничарка. Да, моите сладури, моите сладури. Те какво искат? Те се нуждаят от любов. Като в колата мога слушат музиката, която ви харесват и никога няма да ти каже, не харесвам тая музика. Няма да ти каже зле си облечен, никога няма да ти каже мириша. Кучата обичат такъв какъвто си, което е най-чистата любов. Дай им пари, нито ядат пари, нито нищо. Нахрани го и то ще е вярно до гроб. Нали има една приказка, колкото повече опознавам хората, толкова повече заобичам животните. Айде!
Тъй съм обещал на железния бицепс да му покажа другите ми две кучета, баща и син, което един е хибрид. И ако искате да ви покажа видео от вкъщи, как готвя, да ви покажа къщата ми и прочие, пишете коментари под видеоклипа, дарете един лайк, моля ви се, удрете ги с лайкове и камбанката да се абонирате. Защото ако ви кажа какви интересни клипове сме подготвили, само ще ви загадна, може би единственото Ферари в България ще докараме, ще му махнем найлонките, ще снимаме с котсто, ще снимаме с... Абе, много интересни неща, ще ходим до Дубай. Там ще загаднем. Ой, какво ще стане? Милитичките, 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 милитичките. Това е сина, това е бащата. Обходи едно лоджийско куче. И виж какво се получи. Да, мамо, да. Само това искахме да ви покажем. Ако искате, влезете вътре и да разгледате къщата ми. И да ви сготвя, да ви показвам разни интересни неща. Пишете, пак казвам, под видеото коментар дали искате да направим от вкъщи. Сега ги прибирам и отивам да действам, че как ли си това време направо не знам. Ей, вътре, ей, ей! Разходихме кучета, връщаме се, сега пак моите приятели, на тях продавах S-класта 63-ката, караха си я, сега се заминават за Германия, моя транспорт съответно ще я качи на платформа и ще ме закара точно до адреса. Ела да я покажем 63-ката, аз бях показал на клипа с Антонио, като я продадем, ще покажем, това са хората, държим на обещанията. Малко е мръсна, ама гледай, 63-ка направо, брутална, дълга база, бърмастери, всичките копчета, я дай малко! Ще ме издуха, бе. Я виж само отзади какво е. Охо, чивас. Кой се вози отзади, пи чивас? Сега се качим на платформата и се заминава за Германия. Оу май джамаш. Тук ме учат на някакви нови неща. Вече минаваме кат, мат, всичко си оправим, документи. Разписали сме, чакаме да изкараме автомобилите. Кажи сега, ти си оператор на сватби. Кажи някоя интересна история. Случва ли се при на някой сватба някой да загражда булката? Ей, ма как? Има. Сериозно ли бе? Прио, ние се женим, да речем, някой идва да взима булката. Ими, ставате с неща. Нормално. Нормално, то си нормално. Кажи ми най-големия бакшиш. Най-големия бакшиш в една сватба, 4000-5000 в България. О май джамаш. Най-голям подарък, който си видял на сватба? 20 000 евро. Аз бях на една турска сватба така. Един водещия и ги вика един по един. Аз мога разбира и вади и вика бир килин персийски вика. Да, още го има той нещо. Да, още го има. И те всеки се надпреварват да даде по-хубав подарък. Той сега в каварна мина той нещо. Ти бе, работим. Шотландия, Германия, България, където викат, отиваме. Отивате, снимате си. Ама и ти ли снимаш, бе? Аз шофе. Пончо на реката. Той пак нахляба мекото. Нахляба мекото. Да, така е, то виж колко интересно. Аз работя, аз шофьор. Ама ще караш новата осмица. Ими, трябва. Да, между другото, той искаш да вземе GT-то. Аз му казвам, вземи си осмичката да ти е по-така, все пак той пътува много. А също време телефон не спира. Той просто не спира. И сега чакам и папито да дойде, че много стържи вече. Тук съм с един друг батко, ама той не мога да го покажем него. Него няма да го показваме, иначе той е готен. Той взе новата S-класа, да, но него не мога да го покажем. Той трябва да му сложим каска като на Top Gear, нали се сещаш на Top Gear, как е да не се вижда кое. Ако се купувате коли, най-добрия. Ден и нощ ауто. Не дей хората ще кажат, че съм те нагласил да ги говориш тия работа. О, почва да идва яденето. Храната дойде, трябва да се нахраним, защото храната прави борбата. После, що съм атрофирал? Защото ям всякакви неща, ама нищо, скоро ще има диети. Сега време за папка не обичам. Не знам кой обичам повече, секс ли да правя или да ям. Едно от двете, не знам. Ищърма. Чукче е били росън. Я покажи сега, какво ще да показвам. Не знам, съва мъва, не знам, ама смолник само. Ааа, такива работи ни казва, е. При нас няма лиздик, при нас кеш. А ето, бе. Полицията. Къде е полицията? Чакай, че полицаите верно, ето ги. Те познават нас. Те знаят ти, бе, ти си барон. Това ти е портмонето, така ли? Баща ми изпрати с тези пари при тебе. Ето е, бе. И сега ще кажа, че аз ще ги взема тези пари, мамо стара. Еми, няма съва, кеш. Ама съва е номера, искам. Сводник. Съва означава сводник, така ли? Да, значи всички в София сме сводници. Всички. Ето, с от котел не го харесвам, не. Котел, не. Котел, това кърджели, бе, котел нямат такова, бе. Така не, кърджели. Обаче е, брат, бар убия. Да караш Мерцедес с всички екстри, но ти си да караш Ауди с всички екстри. Три чифта, гуми, джанти, абсолютно всичко при нас. Няма 6-5. Мани ма етапа, кажи, че ако не си скъсаш газа от работа, няма кой да ти ги даде тези пари. 12 часа работа всеки ден. Берекет на умера, берекет на Германията, да кажем. 100% си имал някакви странни клиенти. Кажи някой. С мен е много хубаво отношение. Ма давай ми 10 евро, бъдеш, ама на Убера казвам много силно кара. Луди хора, нормално. О, Ролс Ройса. Някой ден, ако дава баща ми пари. А татко ти, я кажи за татко ти, ти го споменаваш много. Баща ми... Да е жив и здрав. Да е много.
брекет на баща ми, на майка ми. Баща ми, батко ми, предкепа, пари дадоха. И сега батко му ще плаща колата. Така ли? Е, как? Е, ти си само така, че ти само се караш. Ето, дади, той щеше да си взима апартамент. Ама... реши кола да вземе. Мале, приятели, вижте сега тук в коментарите ще напръснат. Като шеф на автокъща сме единствените, където си показваме как седят нещата. Много хора има, примерно, викат, той Кристиан не е шеф на автокъщата, не знам шеф, кола. Всичко пиши на него име. Всеки може много лесно да се провери, всичко си е мое, така че си действаме, по този метод работиме. Много хора писаха, Крис, дай един ден с тебе да направят. Нали да видят как мина един мой ден? Е, сега виждат как мина. Телефона не спира. Аз искам твой шофьор да съм. Цял ден да минава с тебе. Ао. Еми, хубави неща. Но на Торес отиваш, на Хепито отиваш. Бран, като го взех, беше 64 кг. И дрехите обаче, барнат, как се трябва? Еми, жената. Жената ли? Да. Виж какво нещо и жената, мамо. Жената, стара. Не знам. Всичко е стила правиш с жената. Трябва да се обичаме, да се уважаваме много, жените. Много обичаме. Да си гледаме, защото би жената. Жената добре излезе. Сега да виждаме колата как ще излезе. А е, виж полицаите веднага пак. Ах, ти исках да не правят, ама няма не познати. Да, сам. Те видяха парите. Обаче, манима етапа, приятели. Видяха парите, той изкара пачките. Полицията обърна и сега е така. Карат по нас, като саламджийски песове, с извинение. Не, до това е израз. Обаче виж как се обърнаха и сега карат си по нас, е така да видят какво става. Е, ни бавно караме с 50-50. Не искаме да ядем някакво актове. Или да даваме за кафе. Няма как. Те ще баланс, равновесие да има, трето, пето, селената от тук. Даваш там, взимаш. Въпросът е човек да е с голямо сърце, наистина. Аз ще ви кажа, като съм си бил, е така, примерно, нали всичко да стискаш, е така, тя селената няма ти да е. Трябва да си отворен към хората, да си отворен, да можеш да помагаш на хората и Господ ще ти даде. Но, знаеш, ръка, коя да ни обеднява. Аз първо при живота си, знаеш ли това, не съм го заявявам, никога при живота си при нито една джанта не съм продал. Както дойде, е, виж при тебе, дошла късмета в тебе. Ако искаш ги продавай, ако искаш ги изфърли, твои са си. Някои първо идват, взимат им резервни гуми, крикови, миркови и такива работи. А къде ще се занимаваме към той бизнес ли и ние какво правим? Хората не дават, на други автокъщи бяхме, купувахме коли, не дават. И запомнете друго, нали, много видеа го казвам, човек е голям колкото са големи мечтите му, но не се страхувайте от работата. Аз ще ви кажа само една така поучителна история, работих общо работа. На 16 години в Лондон, няма да забравя никога гипсокартон, ми беше много тежка работа и се ходих да се крия по ъглите. И дойде супервайзера и вика, слушай, Криси, запомни едно нещо от мен. Вика, ако го запомниш, вика, цял живот ще си добре. Винаги вика, ти гони работа, не дей работата гониш. Защото като гони работа, ще се криш. Пак ти като гониш работата, винаги тя ще бяга от тебе, защото ти ще върши, ще върши, ще върши, ще върши. И така като ми го обясни, знаеш ли, че е честно така. Никога не съм бягал от работа. Като има работа, се върши. Не оставям работа за утре. Защото аз забелязвам моите хора, брат, гледат TikTok, гледат YouTube, гледат, нали, а и аз към такава кола, и аз към такъв час. И аз към тия дрехи и те мислят, че на нас примерно са не паднали от така. Истината е, че няма ли да работиш здраво, да имаш цели, да имаш виждане за това, което искаш да направиш, дали си оператор, дали ще караш Uber, дали такова си, нали, трябва да имаш цели и да се бориш за тях. Не може те от днеска штракваме и хоп, всичко на готово. Обаче много хубаво чува имаш. Ти няма да направиш на мен един подарък някога. Еми, ето. Но си сега, аз съм усещите, аз съм усещите. Ама те са богати хора, човек, Джан. Богати те носят само. Ма много ти ходя, да. много ти е хубаво, много. Слушай, бе, те са очила, знаеш ли, че между другото струват 500 лева. Ако искаш, мога да направим те. Аз ще дам 250 лева и ти изкараш 250 лева и купуваме очилата. От магазина направо. Няма проблем, отивам. Еми, ето, виж, поправихме работата. А и сме подготвили оркестър. Те, че ще имаш още един очила. Или също, чакай сега, те са твоите или моите, на кого са няма значение. Няма значение, ние сме братя. Анте, ние сме братя, те, че, виждате ли, давам, за това се казва, даване. Толкова сръх. Толкова, ами сега ще кажа в Оптик класа, не знам дали правим реклама. Между другото, ако правим реклама, ние, защото сме още израстващ канал, Оптик клас могат да се свържат с нас, ние сме много големи клиенти и Versace също, на Versace акаунта, да, там направо виждам, пръска, там пръска, там пръска. Вече съм специален клиент. Виждам. Тъй, че може да се обръщате да ви правим реклами, защото ние си вървим оборотни сме, готини сме и сега после ще ходим до Оптик класа да купим ни очила. Тъй, че който има нещо, което е хубаво, винаги може в нашия канал да се рекламира и то на най-добрите цени. Не само колите са на най-добрите цени, всичко ни е на най-добрите цени. Тези видяли ги Люгофрени как чака да са боснат. Мали, и между другото хората трябва да карат, не знам кой им дава книжки, постоянно масово катастрофи. Гелди. Гелди, ама и твоята осмица много хубава, нощно виждане е такова. А между другото ние казахме ли, че на 100 000 абоната подаряваме, колко беше железен бицеп? Две коли. Между другото, ако имате нещо, което не сте недоволни или доволни към железния бицеп, ще ви оставим някой път и неговия такова да се обръщате към него, да му давате идеи. И той си има идеи, така в него ножа, в него хляба. Кот каже, той той снимаме. Той е началника на Ютуба. Дай да направим нещо интересно. Слушам те, значи съм отворен за идеи. Някой, ако се върне сега, да речем Англия, Германия, Франция, няма значение от кой град, да подарим един хубав телефон. Добре бе. Повече абонати, повече лайкове, повече коментари, всичко. Добре бе, правим го бе. Един телефон, къде не сме един го дали. Един телефон. Кой е звъне първи, взема телефон. То до преди малко не е спрял между другото да звъне. Искаш ли да покажем колко днеска са звъняли? Покажи. А, аз съм звитета. Няма лъжа. Жив свидетел сам. Тя не е с кой телефона.
А между другото, ние с железния бицепс обмисляме дестинация, където да отим хем да се почим, чето е на уралта му съм събрали. На мен аз не съм почил от 2-3 години вече. Така че може да пишете отдолу под видеото в коментари, да препоръчате някаква дестинация, къде ще ви е интересно хем да отим и да се починим, хем да снимем за вас и да ви показваме някакви неща. Отворени сме за идеи. Не съм почил брат 2 години и кусор. Миналото лято не съм ходил нито един ден на море. Само тях един клип съм снимал и така. Този ден няма край, а после трябва да ходя да тренирам. Караме към базата, за да може да обслужи малко смицата на момчетата. И сме извикнали оркестъра. Не знам, защо хората се обичат оркестър. Крайна сметка, със съм на момчило Миле в видеото, където бяхме го правили. Виж момчило Ковик, отивам, купувам се чисто ново Порше, фърят ми Поршето, въобще не ги интересува, мито, чисто, не знам си какво. Аз го разбирам, нали, ние сме го въвели това първи в България с оркестри, шампански и всяки такива неща. Това е едно разчупване, една емоция, защото не всеки ден човек си купува автомобил и просто по нови методи го правят. Някой иска оркестър, някой иска почивка, нещо да направим за него, да му купим очила, а между другото му купихме и очила на човека. Беше пълна суматоха, Брайан пратихме да купи очилата и така. Сега отивам да видим какво ще стане. A few minutes later. Чакай, ето звъни са и обещанието. Добър вечер, Дени Лош Ауто Груп ли? Да. Обаждам се да попитам за колата, къде те докарахте днеска. Тая бялата с пътната помощ. Тя не е пътна помощ, това автовоз, ама тя е продадена. Ама чакай да ти кажа нещо. Ми направиха предизвикателство, който ми звъни да му подаря телефон, така че ти подарявам един телефон. После можеш да пишеш на Viber, на WhatsApp, да ни дадеш данни и да ти изпратим телефона. Сериозно? Да бе, нямам етап. Пиши, пиши, ще го пратим в телефона. Айде, че в Google, като напишеш Ден нощ ауто, ще излядат всичките обяви и мога да разгледаш какви коли, телефона вече го имаш. Крахотни сте номер едно, те! Мерси, цунки, гунки, чао, чао! Чао, чао! Чао, чао! Е, ко ще кажеш? Не се ли зараза, че... И той е, ало, Ден нощ ауто груп! Им пък готино е сега. Ще ги правим те първо хората щастливи. И жените също ги правим щастливи, някой подарък, че да виж как прозвуча, но и за тях ще има също, така че гледайте. Но пак да не забравят, нали, не сме държавна лотария и нещо такова, така че сабскрайбвайте канала, ударете към банките, коментирайте отдолу какво искате, как искате и защо го искате. Цунки гунки отивам, защото оркестъра трябва да се подготви. Обаче замисли се колко яко, а? Звъниш на автокъща, да търсиш кола и получаваш телефон. И човека колко радостен. Ето и тук. В 5 часа ми е пратил някаква обява. Даже не съм я отворил, защото имаме работа. Виж, даже като цъкне, не ми дава, защото не съм я отварял. Каква е цената и после виж като ни звънна, пише ви за наградата, която ще ми направите. И за първи път чувам автокъща в света, където ще звъни някой, ще ти подари телефон, ще подари телевизор, ще подари кола. Но в крайна сметка казахме, че го правим благодарност към Господ за това, че ни дава работа. Защото ако нямаме работа, не мога да правим такива неща. Ще седим с ръце в джобове. Сега ще има оркестър, Ден и нощ ауто груп. Имаме си оркестър. Имаме си абсолютно всичко. Гледай, единия фарчи, прино прави колите, другия хори прибира от летището, другите правят лизинги, банки, цялата верига е много голяма. Много са хората, които се седят за това. Е, железният бицепс вече познава поне 16 човека. Всеки един от тях е ценен. Без тия хора аз съм никой и не правим нищо. Но има един екземпляр, който железният бицепс го знае. Той е работил в Астън Мартин, сме казали, работил е малко и за богати, прави и самолети. Няма такъв хипер маниак на тема коли. И този човек наистина се радвам, че го имам в нашия екип. С такива хора се правят нещата, иначе е. Ма аз съм като някой ватерна, като взема да говоря и не мъквам. Като Хитлер, мама оставиш да говоря 5 часа да се говоря монолози. Мали, питате ли кой е на моите кучета? А пък на жените няма ви разправям. Макар че жените наши са кефят. Всяка вика е колко готино мъж, който да говори много, да не му варим думите с ченгел. Ето ги тигрите, ето ги тигрите, ето ги тигрите. Сега ето оркестър Ден нощ е тук, като и са моите момчета супер готини, мога ги викате за сватби, за разводи, за любовници, за коли, за кокошки колени, абсолютно всичко. За серенади под блока. А, това... така, дай от нашата. Това беше от нас, приятели, забавлявахме се, свършихме се работата, накрая всичко е добре, когато свършва добре. Край мечта. Ударете към банките долу, абонирайте се, казвайте какви клипове да гледаме. Коментари, лайки, сърцета, всичко, да. Звездички, най-много. Да. Обичаме ви, ютубърчета. Цунки-гунки!